Записвам. Дживко, здравей, братле. Сега ще ти демонстрирам какво е положението тук с Миро. Ще му звънна един телефон и ще го караме да излезе. Да видим какъв отговор ще даде. Надявам се всичко да чуваш. Звъним му. Не дига. Ало? Какво става, Миро? Нищо е. Какво, мърдясваш ли вас? Да, след малко ще излизам. Ще излизате ли? Да, в Фламингото някаква голяма група. Моля аз да се набута. Да. Добре. Колко часа? Влай каза, че ще ходи към 9, аз ще закъсня. Той аз ме води, му се обадих, той нищо не каза. В смисъл каза, че ще ми се обади и не ми се обадим, как ти да. Добре. Да. Добре. Айде тогава, ще видим там. Айде. Да не повярваш, бракал е забрал да ми се обади. Но все пак се набутахме за 9 часа да ходим в Фламингото. Ще взема камерата и ще снимам всичко специално за теб.